Бухльо и Бухла, по-известни като Айде Това е най-популярната ни двойка инфлуенсъри, които правят всичко за своите фенове, като всякакви смахнати идеи. Добре, през цялото предаване го гледам. С продукт номер 1, а именно Айде лютеницата. Имаме си собствена лютеница, айде! След 2 години работа направихме най-вкусната лютеница, айде! Тя е без излишни консерванти и се води по-полезна. Като цяло тя е вдъхновена от страстта на Айде към България и да направят някакъв типичен български продукт, само че в нова и модерна опаковка. Точно това е и тяхната лютеница, айде. Като цяло този продукт е хем семен, хем вкусен и хем здравословен, така че мисля, че заслужава един стабилен A-tier. Място имаме Айде отново канал, който не е свързан с някаква огромна компания, телевизия или каквото и да е. Айде са канал подобен на този на Слави, правят доста интересни факти. Буквално Слави и Айде доказват това, че топ 10 класациите и тези работи са супер вървежни в България. Така че ако искате да станете бързо известен ютубър, знаете какво да правите. Сега е време и за първата храна за днес. Айде лютеница. Християна и Ивайло, още познати като Айде са развлекателни ютубъри, изградили огромното си име и канал, наближаващ 900 000 сабскрайбъра, с видеята си свързани с различни чаленджи, факти и нескритата си любов към България, което поражда идеята им за това да създадат традиционна българска едросмляна лютеница, носеща бранда Айде. Добре, си мисля, че това е най-откачения продукт, който някой ютубър просто е решил да си направи. Именно! Следващото нещо, което ще се опитаме е Айде едросмляна лютеница без излишни глупости. Как да разбереш, че всъщност е направено от ютубъри? Като нещо, което ми направи супер добро впечатление всъщност е, че има и някаква история върху опаковката. Единственото нещо, което за мен е малък проблем, но за теб изобщо не е проблем, е това, че трябваше да купя цял стек от тази лютеница. Имаме 6 такива лютеници, защото не можеш да си купиш само една и си задължен да купиш цял стек, което, честно, ако ми хареса, няма никакво значение. И другото бонусче е, че дори получихме и картичка вътре, благодарствена, отзад пише неща, които няма да ви чета, защото те си ексклюзивни за хората купили лютеницата, така че, ако сте да разберете какво пише отзад, вземете си лютеницата. Аз прочетох съдържанието. Няма нищо неестествено вътре. Слей. Окей, мирише на домашна лютеница. Умирам. Не, това ще ни се. 3, 2, 1... Пичува, какво сте направили вие, бе? Как има толкова силен вкус тази лютеница? Братленка, имаме 6. Дай ми го това. Не може. Дай ми го това, имаме 6. Братленка! Дай ми буркана да не избесня! Пичува, може ли да гласуваме и да потиваме нататък? 3, 2, 1... Брутално. Дал си десятка, нали? Даже не ти гледам. Абсолютна десятка. Тази лютеница е по-хубава от всички лютеници, които съм яла от магазина. Единствената по-хубава лютеница, която съм яла е на мама. С което с пълна 20-ка. Да. Върху тиер листа това се наглася на първият и перфектен естия. Айде Много сладко, пичове, ама стомаха ми е бездънна яма. Затова е време да ударим нещо соленко, а какво по-добро от лютеницата на Айде Не ги гледам и си нямам на идея как да се избазикам с тях. Нашата лютеница е създадена с много внимание и грижа от нашето семейство за вашето. Благодарим, че ни помогнахте да сбъднем мечтата си, да станем част от вашата трапеза. С любов, Айде А ако го направя след тая мила картичка, ще бъда голям грях. Чести почитания към Ивайло. Знам, че и той е учил в надвис и е страдал много, но все пак YouTube ни даде нужната сцена, за да радваме хората. Иначе това нещо тук трябва да е хубаво. Просто няма как. Дадах твърде много пари, но за съжаление така казвах и за бившата си приятелка. Като цяло, горе-долу се пада 8-9 лева на бурканче. С данъците, разбира се. Честно казано, аз не си падам по едросмляна лютеница, но след това сладолет и това дубайски шоколад. Душата ми крещи за нещо солено. Състава иначе е доста пречистен, но все пак 50 лева за 6 буркана, всъщност това е нормално. Стая инфлация. Отворих буркана, мирисна хубаво и реших да карам all-in. Намазах 10 филии с хляб и сега мисля да ги гръмна наведнъж. Стомаха от днешното видео със сигурност се превърна в една фитнес манджа. Исках наистина да съм обективен в моето видео и да не ви спамя моите спонсори през 2 минути. Като изключим шоколадите, защото исках да подаря един от тях. Аз знам, че който ми се кефи истински,
е останал точно до този момент. И ако иска да ме подкрепи, всички промокодове са в описанието. И сега нека нападнем тези 10 филии на най-бруталния таймлапс. Това беше може би най-якото видео, което съм снимал, а това е сумата, която дадах за него. Лютеницата получава 5 звезди. Дей време за продукта на едни от най-обичаните български ютубъри, а именно IDBG. Като техният продукт, хора, беше най-трудното нещо за взимане. Понеже продукта им го няма в моят град Нова Загора и най-близкият град, в който го имаше, беше Пловдив. А Пловдив е на час и половина от тук. Затова трябваше да дам 56 лева, за да взема лютеницата им онлайн с доставка и наистина ме заболя сърцето, хора. В крайна сметка лютеницата обаче доста ми хареса и хапнах няколко филийки с лютеница и сирене, разбира се. Но лютеницата не ми хареса толкова, колкото се харесвам да имам 56 лева в джоба, затова ще я сложа само в A-tier.